Амин. Защото човек е създаден по Божия образ и подобие. И ние много неща търсим в живота. Всеки търси нещо в живота си. Но Божието Слово казва следното. Извикай към мене и ще ти отговоря. И ще ти покажа велики и тайни неща, които ти не знаеш. Амин. Ако ти извикаш към Господа, как да извикаме? Като се молим. А като ни идваме на църквата, няма кой да се моли за мене, няма за кого да се моля. Ето зато и всички наши сестри и братя, които са повярвали в Господа, които по една или друга причина не идват на църквата, умолява Божието Слово, умолява Господ Исус Христос, умолява Светата Троица, умоляват всички наши братя и сестри, които сме дошли все от някъде си, тук, Старозгорско, Хасковско, няма значение. Всички ви умоляваме, върнете се при Господа, за да може Той да ви покаже всички велики тайни неща. Слава да бъде на Господа. И коя е най-великата тайна, която ти не си знае? Не е молитвата, не е Словото, не е хвалението, а най-великата тайна е Господ Исус Христос. Слава да бъде на Господа. Бог ти изяви и ти я държиш, ти я пази, защото тази тайна не е човешка, тя е Божията тайна. И тази тайна, именно чрез тази тайна, че се спасяваш. Спасяваш. Амин. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине ни един, който повярва в него, но да има вечен живот. Амин. Защо човек трябва да има вяра? Вяра, за да се оправдаем чрез вяра в Исус Христос, а не чрез дела, изисквани от закона. Ето зато и необходимо ни вяра. Много са кратко гледам. За да се оправдаем пред Господ Исус Христос. Вярвайки в Господа. Ако ти не вярваш, ама аз вкъщи стоя, много се моля, ама пък към гъсъл телевизори и смятай всичките сериали. Турски, индийски и други неща, че ги гледаш. Така ли? Така е. Всички, нали, нека да бъдем откровени, така ли, мили братя сестри? Нека Бог да благослови. Обаче, отпадаме от вярата, уклоняваме. И когато Господ дойде да грани църквата си, никой не знае кога ще дойде. Самия Господ не знае. Бог Отец, когато ще изпрати сина си, тогава ще те пита: ти отиваш ли на църквата? Имаш ли вяра? Аз охранях нещо сега, много работа, много сериали, много телевизии, много кабелна телевизия имаме, много какви ли ми неща. Вяра нямам. Ти не изпълняваш Божието Слово, защото Божието Слово се казва: ние ще се оправдаем само чрез вяра. Амин. Не чрез, ако ти да колиш, нещо да подготвяш, да печеш, да курбан да направиш. Не това оправдание. Не чрез дела, изисквани от закона, а само чрез вяра в Господ Исус Христос. Вяра в Божия Син. Слава да бъде на Господа. Ето за той е здравословно, духовно за тебе и за мене да бъдем в църквата. Амин. За да се оправдаем чрез вяра. Защото ние сме оправдани Христови Божии чада. Амин. Защото нашата война не е срещу плът и кръв, а срещу тъмните и небесни сили, които воюват срещу тебе и мене. Всеки един от нас малко или много сънуваме някакви сънища, така ли? Понякога сънуваме такива сънища, които са много лоши. И това е битката на дявола срещу нас. И знаеш ли, когато ти дойдеш в църквата и пастора се помоли за тебе, и всички заедно се помолим за тази сестра или този брат, или за това детенце, или за твоето семейство, тогава Бог изпраща сила и те освобождава. Амин. Виждате ли колко духовно здравословно за твоето семейство да дойдеш в църквата? Особено онзи, който е глава на семейството. Всеки, който е глава на семейството си, трябва задължително да идва на църквата, за да може семейството му да бъде опазено, закрилено и благословено. Амин. Благословенията ни не се състоят в финанси.
Благословенията не са само финансите. Благословенията ни са и духовни. Когато има духовна защита, духовни просперитети, когато Бог нас закрила, когато Бог нас освещава и Бог нас изчиства. Амин. Когато идваш на църквата си, ти си благословен, защото това е място, ти имаш среща с Бога. Това е място, се свързва небесното и земното. И тя се нарича, място, където се свързва земното и небесното, се нарича Твоята църква и Твоята църква. Амин. Сега ще се помоля за вас и всички онези, които са охланени. Нека всички заедно ще се помолим. Ние всички заедно, пасторите, дяконите, всички служители, станете. Нека да станем. Нека всички заедно да се помолим. Благодарим на Бога, че ние сме дошли с една мисия. Да ви кажем, че Бог ви обича. Исус ви обича, брате и сестри, а най-вече вас, защото който не е приел Христос, той още има време да дойдат при Него и да се покаят и да се спасят. Брати и сестри, аз имам много свидетелства. Бог съживи моята дъщеричка. Бог му даде нов живот, понеже тя беше пригазена от ремарке, тракторно ремарке през коремчето. Беше на 7 годинки. Но благодаря Бога, тя беше отхвърлена и никой нямаше достъп да влезе при нея. И когато отивахме на свиждане, лекарите излизаха катето и дигаха рамене. Но благодарим на Бога, брата и сестри, че наистина Бог дава жива вода. Жива вода има. И благодарим на Господа, и моята жена сънува живата вода. Как дават на дъщеричката ми жива вода. И тя става и скача в моята ръка. И когато отидахме на свиждане, лекара, когато